някакъв друг начин. Ако тръгнем директно в борба с нещо, то трудно бихме се увенчали с успех. Но ако на мястото на чревоугодието поставим лишението и молитвата, ако на мястото на гордостта поставим смирението, то съм сигурен, че наистина тогава доброто ще възтържествува. Няма случайни неща на този свят. Не е случайно и разглеждането на този член от символа на вярата, точно сега след неделя кръстопоклонна, с която искам да поздравя всички православни християни и ще използвам думите на първосветителя на нашата православна църква, Софийски митрополит и български патриарх Неофит, който в посланието си за неделя кръстопоклонна казва: безпределната Божия милост и любов и силата на кръста Христов да бъдат с всички нас, да ни укрепват в изпитанията и да даруват мъдрост и разум на всички човеци. И завършвайки с пожеланията за този наистина много красив празник, един от дните, в които ние молитвено се обръщаме още по-силно към Христовия кръст, наистина да им пожелая кръста да бъде водител и в оставащото време в пост. Нека да се държиме, да се обръщаме към Него, да се обръщаме към Него с вяра, да го носиме, защото Той е Спасителен. Името на наместника всъщност на римския император в Юдея, именно Понтий Пилат, е било вмъкнато от светите отци. Никой да не може да си преписва това спасително дело или да го преписва на друг човек, дори кръщавайки го с името на нашия Господ Исус Христос. С това светите отци идват да ни покажат, че именно този Христос, който е живял по времето на Понтий Пилат, той е бил разпънат и той е изпълнителен на всички пророчества старозаветни. Той е помазаник, той е Божия син, който е казал: който е видял мен, видял и отца ми. Тоест, това е връщане към конкретен исторически момент и историческа личност, за да ни покаже, че това е реалност било в Христа. Точно така. Да. С споменаването всъщност на Понтий Пилат, светите отци искали да покажат, че Исус Христос е историческа личност, а не е някой призрак, не е приказка. Той живява във времето на Пилат, който е бил последният наместник на римския император в Юдея, която по това време се е намирала всъщност под властта на римляните. Както никой не се съмнява всъщност в историческото съществуване на римския прокуратор Пилат, така не е оправдано да се съмняваме и в историческото съществуване на Господ Исус Христос. И със споменаването на името на Понтий Пилат, светите отци са искали още да покажат, че именно пострадалия при Пилат Исус, а не друг, е истинският Месия. Че той именно е бил обещан от Бога и е бил очакван в Стария Завет и че всички други месии, които са издигали или ще се за себе си претенцията за богопратеничество, са лъжливи. Нека да се водиме от истинското спасително дело, а то е било на нашия Господ Исус Христос на кръст. Трябва винаги думите на Господ към свети апостол Тома да ни дават надежда. Ти видя и повяра. Блажени са тези, които не са видели и са повярвали. С тези думи знам, че всички наричат свети апостол Тома неверни. Напротив, той не е бил невярващ в онзи момент, лично според мен. Той е бил проникнат от любов към своя учител, защото е знаел, че именно той е спасителят на света, Божия син, помазаник. Затова е искал да го види, да го прегърне и отново да падне в нозете. Да се увери, че той не е някакво видение. И затова е искал и е казал буквално: искам да сложа пръст в раите. Тоест, той е искал отново да се докосне, да го види с очите си, неговия благ поглед. Така че с тези думи всъщност свети апостол Тома засвидетелствува за нас истинския Христос, не само за себе си. Тези думи са изключително окуражаващи за всички вярващи. Добре е нашата вяра, основаваща се не на знание, толкова да я затвърждаваме, че в един момент да кажем, че и знаеме до толкова да повярваме. Така че е хубаво нещата да ги гледаме и в обратния път. Тоест вярата да ни води към знанието за Бог. В тази
сигурност. Защото човек, когато знае нещо, е много по-сигурен в него, отколкото човек, който вярва в нещо. Поне за обикновения човек е така. Аз пък съм много по-сигурен в вярата си в Господ Иисус Христос, отколкото в нещата, които знам, чисто в светското познание и наука. Може ли да има в тази връзка знание без вяра, всъщност? Ние, за да знаем нещо, за да сме получили някакви така наречени факти, доказателства и основания да вярваме, и трябва да вярваме в този източник на информация. Сигурен съм, че помниш първия наш разговор за вярата, надеждата и любовта като основни двигатели на цялото човечество. Така че аз съм сигурен, че без вяра не може да има знание. И знанието предполага вяра. Всъщност светите апостоли може да са го виждали с очите си Христос, може да са били ежедневно с Него, беседвали с Него, живяли са с Него, докато е бил тук на земята. Но те са всъщност повярвали в Него. Те са го изповядвали. Едното не противоречи на другото, нито пък превъзхожда или е по-лесно. Всъщност тогава много хора са виждали Христос, обаче не са повярвали в Него. Или поне не са искали, защото са предпочитали или са се надявали властта да остане за тях. А те не са знаели каква власт им дава Господ Иисус Христос със своето учение. Той им дава власт да победят греха, т.е. да победят смъртта. Тази власт, която имаме и ние, православните християни, които сме последователи на Христа, които го носиме в сърцето си, покланяме се на кръста му и очакваме Неговото царство. Очакваме Неговото царство и трябва да живееме наистина по този начин, че когато застанеме пред съда Божий, да сме там не като виновни за Неговото разпъване, а като свидетели на Неговото възкресение. Към това трябва да се стремим и по този начин трябва да се опитваме да живееме. Четвъртият член на символа на вярата продължава с думата в минало време и страда. Тоест той пострада. Защо е било нужно да пострада Господ Исус Христос? Христос дойде за да послужи за целия човешки род. И като казваме целия човешки род, имаме предвид буквално от Адам до последния човек, който ще се роди тук на земята. Той поправя древното непослушание на Адам, бидейки послушен на отца до смърт. При това, както казахме, смърт кръсна, позорна и доста мъчителна. Господ става всъщност новият Адам, родоначалник на изкупеното човечество. И както първият човек въвежда смъртта в света, така и Христос дава вечен живот. Вместо дървото на познанието дава кръст, който вместо оръдие на наказание за нас става знак на победа и спасение. Ръцете, протегнати към престъпно дело, са изцелени от пронизаните ръце. Нозете, избягали от Бога, са върнати към Него чрез гвоздиите, пробили стъпалата на Бога човека. И така се явява справедливостта на Бога, защото Сатаната враг е победен не просто от Бога, а от човека. Същата тази природа, която е била взета в плен в рая, побеждава на кръста. Разглеждайки и говорейки по този начин за спасителното дело, трябва наистина да се върнем тогава. След грехопадението, още в Едемската градина, е било дадено на праводителите ни обещанието за идване на Избавителя. Това първо обещание с основание се нарича Първоевангелие или първата радостна вест. Защото в него за първи път се говори за победата на доброто, основана от Месията. И тогава в присъствието на съгрешилите наши праводители, Господ изрекал към главния виновник за тяхното падение следните думи: ще всея вражда между теб и жената, и между твоето семе и нейното семе. То ще те поразява в главата, а ти ще го жилиш в петата. Не само от духа на този текст, но и от смисъла на контекста личи, че земята тук е външния образ, в който се е прикрил дявола.